Преподаватели от групата Учители за безопасно образование настояват за дистанционно обучение. Те информират за скок на заразени деца с близо 50% за последните 14 дни спрямо предходния период. Положителните проби при деца от 0 до 19 години са се увеличили с 48,3. В същото време в училищата се учи в присъствена форма. Идеята ни за ежеседмично тестване на ученици, която би довела до по-дълъг период на обучение в присъствена форма, не се възприе. Това пишат в отворено писмо до премиера Борисов, здравният и образователният министър от организацията Учители за безопасно образование, група във Фейсбук, наброяваща над 3000 учители от цялата страна. Лилия Стоянова, член на групата, е сега на линия. Добро утро! Добро утро! Настоявате за онлайн обучение. Защо? Ние смятаме, че в създалата си ситуация и в условия на пандемия това е най-добрия вариант с идея да опазим максимално много човешки животи. Както знаем, в последните данни секвенираните проби от британския щам са 73%. Той е много по-трансмисивен, съответно води и до много повече осложнения и хоспитализации. И мита, че не поразява деца, вече е развенчан. Много деца боледуват. По данни на Министерството имаме 367 ученици заболели, около 5000 карантинирани ученика и 560 учителя, които също са заболели към момента. Смятаме, че най-добрият вариант е да бъдем преминато към електронно обучение по овладяване на ситуацията. Мерките в класните стаи, да поговорим и за тях, могат ли реално да се спазват, да се проветряват класните стаи повече? Маските смятате ли, че се носят? Мерките е трудно да се спазват. За маските можем да кажем, че особено при по-големите ученици има по-голям контрол, т.е. те могат и да се самоконтролират, докато при по-малките това не е възможно. За дистанция не може да се говори, тъй като броя на учениците в една паралелка е доста голям, а класните стаи са по-малки като размери. Физическа дистанция не може да се установи, но така или иначе, тъй като вируса се разпространява аерозолно, дори да има нужната дистанция и да се спазват мерките от гледна точка на маски, при положение, че помещенията не са добре вентилирани, риска от заразяване в класните стаи е много голям. Нека да поговорим малко за предимства и недостатъци на онлайн обучението. Как учим един първокласник да пише ченгелчета онлайн? Вижте, аз не съм учител от начален курс и не мога да кажа как може да се случи това в електронна среда, но според мен колегите са достатъчно подготвени, а и първокласниците започнаха присъствено да се обучават, така че те вече имат някакви изградени навици. Нека да, ако не за първи клас, тогава пък да се насочим към тези, които се подготвят за гимназии, които се подготвят за кандидат-студентски изпити. За тях не е ли важно тази последна година в училище? Вижте, ние преди сме говорили по този въпрос. Тези деца, които са мотивирани и имат желание да учат, учат еднакво добре и при електронно, и при присъствено обучение. Ако говорим за мотивацията на децата, тя се възбужда не само от преподавателите, те правят всичко възможно и, както знаете, електронното обучение е в България най-доброто в Европа, признали са ни го вече. Тук трябва да говорим и за ролята на семейството и на родителя, който също трябва да се включи в този процес. Обръщането се с това отворено писмо към властите като цяло. Имахте ли някакъв отговор, някакво чуване? Това, което четох днес в статия от Монитор, беше отговора на господин Вълчев, че може би ще има на места взети мерки за преминаване на училища в електронно обучение. При положение, че 24 от 28 области вече са в червена зона, ние мислим, че подхода не трябва да е локален, а трябва да е глобален за цялата държава, както беше и есента. Нека да насочим сега вниманието към вас, учителите. Какво е нивото на вакцинирани? Имате ли представа поне от вашето сдружение, група? Какво е нивото на учители, преболедували? Риска, който поемате в крайна сметка и вие? Като точни данни не мога да цитирам. По данни на Министерството около 30% са заявили колеги да се вакцинират.
но ние алармираме в писмото, както и в предходното писмо, че все още има колеги, които не са получили и първа доза. И да, разбира се, че има притеснение, защото, както всички знаем, това, че един човек е вакциниран, не означава, че той не може да се разболее. Да, може би ще прекара болестта по-леко, но той може и да предава заразата. Ние също имаме семейства. Децата, които се обучават присъствено, също имат семейства. Получава се един голям порочен затворен кръг. Виждаме последните данни от вчера. Имаме 140 заразени деца. И това е само официалната статистика, при положение, че няма адекватно тестване, няма как да разберем и реалния брой. Какво ви казват родителите? Каква е тяхната позиция? Какво достига до вас? Родителите също са раздвоени. Едни искат децата им да се обучават електронно, други не желаят това. Но съгласете се, че не можем да настояваме в тези условия да има присъствено обучение, без да има нужното тестване. Вие знаете, в Австрия, там в начален курс тестват три пъти в седмицата. По-големите ученици веднъж в седмицата. Трябва да се намери баланса и да се направи някакъв компромис. Но в така създалата се ситуация и при тези данни, според мен най-добре е да се премине към онлайн обучение за всички ученици от 1 до 12 клас. Самите родители могат ли да спрат децата си при такава ситуация? Разбира се, има промени в закона за образованието и наредба 10, вариант за обучение от разстояние в електронна среда, който важи за тази учебна година, с подаване на заявление към директора или началника на РУО, могат да го направят по всеки един момент. А смятате ли, че всъщност, да кажем, че започва онлайн обучение, сега идват топлите дни, децата пак ще излизат, пак ще бъдат заедно. Дали това ще бъде трайно решение на проблема? Вижте, едно е контакт в задушна класна стая, където няма вентилация на 26 деца, и друго е контактите им навън. Никой не е спрял децата да излизат. Те могат да го правят и сега, и го правят, могат да спортуват на открито. Така че тук момента с по-топлото време, вие виждате какво се случва и в държавите с по-топъл климат. Климата не може да спре разпространението на вируса, но все пак един контакт навън е много по-безопасен от един контакт в класната стая. В тази Facebook група, която и ние надникнахме, сте събрали също експерти, математици. Вие си имате нещо като ваш оперативен щаб. Много различни данни събирате на едно място. Вашето послание към родителите, които са на така различно мнение? Това, което искам да им кажа, е нека да се замислят дали и да претеглят ползите от присъственото и онлайн обучението. След като се говори в последно време все повече за мултисистемния възпалителен синдром, който засяга деца и дългия COVID, нека да се замислят кое е най-доброто за децата им. Онлайн обучението или присъственото такова с риска за живота и здравето. Училища и онлайн обучение, учители за безопасно образование. Говорихме току-що с Лилия Стоянова от тази група. Тяхното послание видяхте към родителите.